и от вкусната храна към празното портмоне, което не може да си я позволи. Избори след избори, а поредният им епизод отново остави отворен финал. Така и проблеми остават нерешени. А тревогите са си все същите. Как се променят заплатите ни, а и цените само за година. Отговорите търсят Нели Тодорова и оператора Николай Кънчев тази вечер в темата на Ново. Екипът ни извършва едногодишен експеримент. Мерим инфлацията в различни градове. Оказва се, че на места животът поевтинява, но имаме и град рекордьор с цели 20% ръст на цените. Вижте. Обещания, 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 те са празни обещания. Ние сме вече някакви такива мутанти, момчето в Русе. Не, мама, тук са ти вече. До сега не съм видял нещо да се промени, особено при нас. Празник. Еми, така е, празник. Гласували сте. Очаквате ли нещо да се промени? Не. Не? Не. Но гласувате. Ами, гласувам. Въпреки по-високата активност миналата неделя, много българи избраха да не гласуват. Парадоксалното обаче е, че немалко от онези, които гласуват, го правят без да очакват нищо. Ние попаднахме в много лошо сапуне на опера. Това прилича на Рубинята Изаура, ама ние сме Рубинята, пък Изаура. И епизодите продължават вече безконечно. Все по-безинтересно, все по-скучно. Започнаха някакви вътрешноведомствени битки да се разпадат партии. И докато в политически план циклим, средният българин казва, че джобът му изтънява. Официалната статистика пък обявява сериозен ръст на средните заплати. Добре, вие като икономист, може ли да ми обясните аз как да повярвам, че годишната инфлация е процент и три? Така, тук сте хванали много добре проблема. Означава, че имаме едно число, което трябва да описва едно ценово равнище средно за цялата икономика. Но скриваме тук отделните наистина стоки, отделните региони, където най-вероятно могат като много различни процеси. Доколко можем да прилагаме, макар и на шега онзи вид, че ако аз ям зеле, а вие свинско, средно сме свинско с зеле, ама усещането... Свинско с зеле дори мисля, че е доста слабо обяснение. Не знам доколко можем да разтеглим хранителната метафора в този случай. Да речем, може би да им пиле с трюфели, ако говорим за София и Силистра в тази комбинация. Дали не е логично да се търси начин инфлацията да се измерва на регионално ниво? Това би било чудесно наистина, ако може да се случи. Имаше една заявка от началото на годината от страна на Статистическия институт, че поне що се отнася до хранителната инфлация, това, което засяга абсолютно всяко едно домакинство, ще се ходи към изчисление на такъв индекс поне на областно ниво. В кошницата на Нова влизат хляб, 6 яйца, 2 кисели млека, 1 прясно и килограм краве сирене. За година статистиката отчита инфлация под 1,5%. А ние се връщаме в същите квартални магазини, за да видим какво се случва с цените на нашата кошница. Сериал България, епизод пореден. Очаквайте в темата на Нова до вечера, веднага след новините в 19. И от бурята...